Здравейте на всички, аз съм Дани Димитров и днес ще ви покажа как да оцелявате на Майнкрафт и ще направя такава поредица. Ами да започваме. Команди няма ми трябва, нищо няма ми трябва. Създавам светът. Ще паузирам докато се създаде. Ето, светът се създаде. Значи, много лошо ни оставиха тук. Какво правим? Ще оцеляваме някакси. Сега да видим с какво разполагаме. Някакво изкопано квадратче. Много лошо, но ако имах поне едно дърво, тук ще стане много хубаво. Много хубаво. Щях да го направя много яка къща. В смисъл, аз ще го направя. И ще отида примерно до някой остров, за да потърся някакви материали. Примерно дърво. Само дърво ми трябва на мен, аз другото ще го скупя, ще си го намеря сам. Така. Значи аз намерям така да гледам острова. Значи това ще е острова. Тук ще поставя една висока кула. Нарочно и мисля хора на там. Ще паузирам докато стигна до острова. И ето вече намерих един остров. Ще потърся дървета и ако има ще намеря. И се връщам, защото мисля там да оцелявам. Там ми хареса. Много хубаво стана. Много яко. Мисля, че точно този остров ще стане много добре. Ето тук вече виждам въглища, обаче за да намеря въглища ще трябва дърво, от дървото камък, от дървото трябва да направим кирки, с кирките трябва да изкопаем камък, за да направим метални кирки. Ето намерих дърво. Ще направя един крафтинг тейбъл, с дървото ще направя една дървена и една метална кирка и другото го прибирам, ще взема 2-3, ще взема няколко въглища, за да мога да изпека, примерно за факли си направя или нещо. Спирам за малко. Върнах се, ходих до туалетната. Така, сега ще изкопая малко и ще взема фиданката, която ще излезне, за да си насъдя на моя остров, за там да ми поникнат дървета, за да ми е по-лесно, за да не ходя всеки път до този остров. Ето, получих една фиданки, една в момента. Ще ги чупя, дано изпадна друга, докато изпада. Аз ще ходя да взема още едно дърво. Ще изкопая още едно дърво. Ще го премахна. Ще направя крафтинг тейбъл, ще направя една дървена кирка, след което една каменна и ще направя, ще изкопая въглища и ще се прибера на острова. Мисля, че това ще ми стигне. Ще го обработя дървото. Ще направя един крафтинг тейбъл. Така, крафтинг тейбъл ще го поставя тук. Опа. Ето така се правят пръчки. Правя едни пръчки. Правя така, ще направя една. Всъщност ето така се прави. Ще направя една дървена. Така, сега ще изкопая съвсем малко камък. 3, 4. 4. Ще направя една такава, една каменна кирка и една лопата.
тези въглища ще ги изкопая. Смятам, че ще ми бъдат достатъчни, за да мога да запаля пещата, която ще направя на моят остров. Така. Мисля, че с 14 въглища ще ми стигнат. Една фиданка. Сега ще видя, ако изпадна още. Оп, ето тук. Така. Ще направя една лодка, за да си отида по-бързо. Ще взема крафтинг тейбъл, за да не хабия толкова много дърво. И мисля да намеря поне някакви овци, или това ще бъде по-натам. По-нататъчен период, с овците ще им взема вълната, но ще обикалям по-натам. Сега мисля да се спася от зомбитата. И така. Да, като гледам тук няма овци. Ще ги търся друг път. Сега ще се прибирам към своят остров, в който му оставиха. И смятам там да заживея, защото е много прекрасно място. И смятам, че там ще бъде интересно и хем за мен, хем за вас. Ето тук намерих пещера, която ще я видя по-натам. Така, сега да сменим лодката с пясъка, да я поставим във водата, да се качим и да потеглим към нашия остров, който се намира натам, ако не се бъркам. Ще паузирам докато стигне до острова. Върнах се, ето го и островът. Вече пристигам точно на време. Така, искам да слезна. Ще щупя лодката, тя избяга, не ме интересува. Така, ето ме, вече съм на острова. Фиданките сега как да ги разпространя. Те тук не растат, така че мисля да направя такъв кръг, който кръг е така да е, и на него фиданка. Не, няма да ги кажа. Ей така, ето тук ще има фиданка и една тук. Ето тук ще ми бъде къщата, защото ми харесва. Обаче много трудно ще стане. Мисля, че сбърках, не трябваше да го правя тук, но нищо. Риск печели, риск губи. Лошо. Санда е много лош, но какво се прави? Ще го чупим, какво ще го правим? Ето, виждате как стана. Мен въобще не ми харесва. Ако го направя ето тук. Чакайте само. Ето го, да. Намерих си го. Намерих точното място. Точно така. Ето така. Намерих си супер място, което ще е много хубаво. Слизам още един ред надолу. Да, ето, вече виждате, почти чисто е, но какво се прави? Ще живея малко. Много лошо. Ще го направя така, че да ги запуша. Тук. Точно ето тук. Тук ще живея. Така ще бъде. Докато малко се поразвия. Така, спирам за малко. Върнах се. Ето това ми е къщата. Довиждане за сега и до скоро. И очаквам